Основното искане на превозвачите е да се отложи поне с 3 месеца въвеждането на тол системата, тъй като нямало яснота как ще функционира. Освен това, на годишна база се оказва, че им излизало почти 10 пъти по-скъпо с тол системата, отколкото с винетка. Сега годишната винетка е 1300 лева, а сметнато пробег на километър ще бъде 10 000 лева поне на годишна база, което е 10-кратно увеличение на сумите. И всъщност това нещо директно ще рефлектира върху крайния потребител, тъй като вдигайки цената на транспорта, естествено всички стоки ще вдигнат своята цена и съответно качеството на живот ще се вдигне многократно. Имало проблеми с GPS системата, обясни още Марията Иванова. Ще ви дам пресен пример от днес. Моя камион е на опашката. По GPS ми дава, че на друго място има проблем със самия GPS. Как така ще се отчита това нещо? Как ще ми вземе таксата, нали? Има разминаване, аз ще бъда санкционирана. После имаме маршрутни карти. Ние не знаем къде ще ги има тия маршрутни карти. Ще има устройства. За тия устройства за големите фирми има отстъпки и така нататък, за малките не. Има суми, депозити и така нататък. И има тотална неяснота кое как ще се случва. Високите такси не отговаряли на качеството на инфраструктурата, недоволстват превозвачите. Нямало и алтернативни пътища, както било в другите страни. Протестиращите настояват също да се върнат месечните винетки. Във всички европейски държави магистралите, които са под конец, си заслужава да платиш тая такса. За България имаме ли такова качество на пътната инфраструктура? Да не говорим, че ние нямаме алтернативни пътища, както има в другите държави. И в тази връзка, за нещо, което не е на високо ниво, ти не можеш да изискваш и висока цена. Така че наистина молим за отлагане, молим да се върнат тези месечни винетки, които са. Според превозвачите, модела на тол системата е един и същ в цяла Европа и може да се приложи и в България. Не, искаме да си плащаме, но да си плащаме както е измислено, в цяла Европа е измислено. Ние само почнахме да измислим някакви нови варианти, нови схеми, с хиляди фирми навързани след примерно пускането на тази тол система. Няма го никъде договори, как 2-годишен договор ще правиш с някото, няма никаква логика. Отиваш в Европа, на първата бензиностанция си купуваш машинка, която е за държавата, зареждаш си пари, караш, не зареждаш, тол полицията спира, глобявата, като не си заредил машинката и приключваш. Аз, примерно, ние не сме против да има тол полиция. Окей, но цялата идея на тия такси са да се събират нужните средства, да се поддържат и да се правят пътища. А то кой за ни избираме най-непечелившото. Превозвачите са категорични, че протестите ще продължат, докато не се подходи адекватно към поставените проблеми с тол системата.